Здравейте, скъпи приятели, и за много години! Да ви е честита новата 25-та година, която ви пожелавам да е изпълнена с много здраве и много успехи. Извинявам се за липсата на епизоди последно време, но както знаете, външните обстоятелства си действат постоянно и променят плановете неизбежно. А и от доста време подготвяме едни неща, за които ще трябва да почакате още малко, но повярвайте ми, ще си заслужава доста. И така след този кратък, пожелателен и леко мистериозен анонс се пренасяме към днешният епизод, в който ще разгледаме един от трите най-големи манастири в България, като и трите са обявени за ставропигиални на Българската православна църква. С тази сложна дума реално се казва, че са под пряката юрисдикция на Светия Синод. Манастира заема почетното трето място от челната тройка, която се сформира от Рилски манастир, Бачковски манастир и Троянски манастир. И понеже вече не е никаква мистерия кой е манастира, добре дошли в серията за Троянския манастир. Здравейте, приятели! Намирам се пред Троянския манастир. Последното удобно време, което се хваща при залез слънце, ето го, захладнява вече. Влизаме да направим една бърза обиколка и да научим малко повече за Троянския манастир. Основан през 16 век, Троянският манастир Успение Богородично, както вече разбрахме, е третия по големина в България и е разположен живописно на около 400 метра над морска височина на брега на река Черни Осъм, която се намира в село Орешак. До манастира се стига по 10 км асфалтиран път от град Троян. Пред самия манастир и около него има достатъчно места за паркиране, така че не е абсолютно никакъв проблем. А ето, че още преди да преминем през входа на манастира, вляво от него виждаме паметна плоча с лика на Васил Левски, на която е изписан най-известният му цитат: "Ако спечеля, печеля за цял народ, ако загубя, губя само мене си." Разбира се, това не е случайно, понеже през 1871 година Васил Левски основава в манастира първият в страната монашески революционен комитет. Но за това малко по-късно в епизода. Преминаваме и през самия вход, вляво на който има пейка с красива декорация над старина чешма, и се озоваваме в обширен двор. Натъкваме се и на топлото посрещане с добре дошли от това малко котенце. Мацо! Правим още веднъж поглед наляво и виждаме църковния магазин, откъдето може да си закупим сувенири и където да видим картата с обектите и маршрута, по който ще се движим. За да е още по-ясно и по-прегледно, разбира се, ще ги обобщя с поглед отгоре, така че да се ориентираме по-лесно. Искам да ви кажа, че е много добре устроено с места, които трябва да посетите. Те са номерирани и тук зад мен е табелата с всички обекти. И започваме! Ето това тук е главният вход за влизане в манастира, както се вижда отлично. До него вдясно се намира информационният център, а вляво от входа, както вече споменах, църковен магазин. Между другото, има доста такива из целия комплекс. В северозападния тъгъл се намират обекти 6 и 8, които представляват значителен интерес, като това са съответно скривалището музей на Васил Левски и музей на християнското изкуство. А тук по средата се намира художествената галерия в компанията на още църковни магазини. А това е 5-етажната жилищно-отбранителна кула с параклис Голгота на първия етаж и параклис Свети Кирил Методий на втория етаж. Ето и залата Архимандрит Хаджи Макарий с безплатна прожекция на филм за манастира, която се намира тук, храм Успение Богородично, който се намира тук и всъщност е основната атракция и костницата под него. Ще ги разгледаме естествено всички по-отделно. Обектите не са нито много, нито пък малко. И между другото, докато правим нашата разходка из манастира и ги показвам, ще видите изписана различна номерация по самите обекти, в сравнение с тази, която е изписана на табелата до входа. Това е номерацията на мултимедийната екскурзоводска система, която може да заплатите на входа. Разбира се, придружена е с аудиозапис, който към момента на посещението ми се предлагаше на български, английски и испански език. Исках да я пробвам, но беше в профилактика, а и хванах крайните часове за посещение. Споменавам го, за да имате предвид като ходите. Преданието говори за монаси от Света гора, наричана още Антон в Северна Гърция, които отиват във Влашко.
и носят със себе си светинята на манастира – чудотворната икона Богородица Троеручица. Мистика и легенди обгръщат обаче това дали тази икона, която се съхранява тук, е оригиналната или е копия на старата чудотворна икона от Хилендарския манастир, построен през 10 век, който е тясно свързан с българската история и е паметник на ЮНЕСКО. Но на това ще се спрем по-късно във видеото. Манастирското пространство се състои от 3 двора. Северен, който се нарича стопански, среден за гости или поклоннически и южен молитвен, където всъщност се намира и самата църква. Триетажните жилищни сгради са построени в периода от 1835 до 1855 година и са издържани във възрожденски стил. В началото Троянският манастир бързо се разраства, като се издигнати малка дървена църква, посветена на Рождество Богородично, монашеско жилищно крило и малка гостоприемница. Не след дълго турска банда плячкосва манастира и убива игумена. През първата половина на 17 век манастирът отново се разраства и замогва икономически. Започва да функционира и килийно училище, заедно с осъществяването и на първите по-големи строежи в манастира. Издигат се нови сгради, а през 1771 година се изгражда и водоснабдяването му. Около 1780 година се организира изграждането на нова, вече каменна съборна църква. Жилищните корпуси на Троянският манастир са изградени от дърво във възрожденски стил, както вече споменахме малко по-рано в серията, като през 1835 година били доразширени и в началото на 19 век манастирът вече е бил доста голям и е разполагал с двуетажни и триетажни жилищни корпуси, обграждащи двора. Изградени са 2 скита. Скит Свети Николай Чудотворец, източно от манастира, който се намира сравнително близо, и скит Свети Йоан Предтеча, който вече се намира значително по-далеч. На 4 декември 1830 година Троянският манастир е признат за ставропигиален, който е пряко подчинен на Цариградската патриаршия. Ето че стигаме и до залата с филмовата прожекция, където се намира и този чудесен макет, който виждаме пред себе си на Троянския манастир, където много добре разграничаваме детайлите, които споменах малко по-рано в епизода. Тук доста добре личи и северният стопански двор, който някакси липсва на снимките от дрона, понеже аз лично не го виждам в този му вид. Искам да видите, уважаеми приятели, с какви модерни неща разполага манастира. Наистина много удобно и много практично. Браво за идеята! А сега и няколко думи за кулата. През 1866 година майстор Иван от село Млечево построява 5-етажната кула камбанария, или още наричана кула звънарница. Подобен тип кула звънарница вече видяхме в серията за Царевец, която се издига над патриаршията и е значително по-висока. Ако не сте гледали серията, може да го направите от линка, който ще изкочи сега на екрана. Запътвайки се по стълбите нагоре, директно излизаме срещу Параклис Свети Кирил и Методий, намиращ се на 2-ия етаж. Следваме разклонението, водещо ни от обозначителните стрелки и поемаме към аязмото, а после ще се върнем назад към музея. Озоваваме се пред малка ниша с течаща вода и красив иконостас. Скъпи приятели, ако харесвате това, което правя и оценявате труда, който съм вложил, както и проекта ми България на един клик разстояние, може да ме подкрепите като харесате и се абонирате за канала с камбанката, ако все още не сте го направили. А споделяйки с повече хора, подкрепете идеята ми да поверя цяла България на едно място. Така помагате изключително много, за което сърдечно благодаря. Ако имате снимки и видеа, които искате да споделите, може да го направите в една от най-големите български фейсбук групи Красиви места от България, линк за която ще намерите в описанието. Нека да разпространим заедно красотите на България. Троянският манастир е бил убежище на хайдути и революционери, като тук през 1871 година Васил Левски организира таен революционен монашески комитет. И до днес е запазена в автентичния си вид килията, в която са били обсъждани революционните дела. Връщайки се обратно по стълбите надолу, стигаме до разклонението, което минахме преди малко, и се насочваме към стаята скривалище на Васил Левски, която се намира в дъното на 3-я етаж. Докато отиваме натам, хвърляме поглед към вътрешната част на двора, който е изключително красиво подреден. Манастирът не е участвал пряко в априлското въстание, защото в него са били настанени турски части. А по време на освободителната война от 1877 до 1878 година монасите и околното население подпомага отряда на генерал Павел Карцов при прехода си през Балкана.
Между другото, за Павел Карцов споменавам в серията си за Арката на свободата. Ако не сте я гледали, линк ще изкочи сега на екрана. Музея се намира тук зад гърба ми. За съжаление, разбира се, музея в момента е затворен, тъй като в момента часа е 5:30, а там е стая, където се е крил Васил Левски. Достъпът е свободен, нямаше входна такса, питал съм. Това, което трябва е да отделите време и да разгледате целия манастир. Много добре е направен, с табели, има към всяка една част, която трябва да видите, има номерче, за да може да знаете какво гледате. Слизаме обратно надолу по стълбите и се връщаме във вътрешната част на двора, като се запътваме към най-значителният паметник на културата в Троянският манастир – църквата Успение Богородично. Построена е през 1835 година от майстор Константин от Пещера. Представлява еднокорабна постройка, двуделна по оста изток-запад, с 3 конхи в източната част и със средно висок купол. Стенописите в храма са дело на известният живописец Захари Зограф и са изографисани в периода от 1847 до 1848 година, като неговите стенописи покриват всички вътрешни стени на храма. От западната страна е имало открита нартика, което означава галерия и както виждаме е продължена по-късно до половината на северната стена. За първоначалният вид на църквата и за сградите около нея се съди по една щампа от 1839 година и от описанието и рисунките на унгарския пътешественик Феликс Каниц. Някак си веднага това име прозвъня доста познато в главата ми и започна да се чудя в коя точно серия споменах за него. И вуаля, серията за Мадърският конник. Ако не сте я гледали все още, може да го направите от линка, който ще изкочи сега на екрана или този, който е в описанието към епизода. Въобще, днешната серия е пълна с много препратки. Както обещах по-рано, няма как да не се спрем на светинята на Троянския манастир, иконата Пресвета Богородица Троеручица. Както иконата Света Богородица от Игитрия, известна като Света Богородица Осеновица в Рилския манастир, така и Света Богородица Триръка в Троянският манастир произхождат от Света гора. Според манастирската летопис, тази икона е била пренесена от антонските манастири и оставена тук през 17 век, още при самото основаване на манастира. Като дошло време иеромаха от Света гора да продължи по пътя си за Влашко заедно с иконата, то оседлал коня, прекръстил се и потеглил. Но не излязал още от двора, конят се препънал и паднал. В това духовникът видял Божия знак, отложил пътуването си и се върнал с иконата при учелника. След време отново се подготвил да потегли на път, но на същото място конят му пак паднал. Сега вече той разбрал, че това става, защото иконата не желае да напусне това място. С дълбок поклон и умиление той се простил с иконата и отпътувал без нея. Навярно, тази история някак си съвпада с момента, в който тя се появява на българска земя. Вярващият народ отблизо и далеч гледа на иконата като на голяма Божия милост към българския народ, дарена в най-тежките години на робството. А тук се намира и костницата, в която влезнах и която посетих с много уважение и много преклонение. Не можах да преценя дали да покажа кадрите с черепите, затова реших и в крайна сметка да не го правя. В манастирската костница се пазят костите на монаси, служители през вековете в манастира, бунтовници и обикновени християни. Всяка събота в костницата се извършва панахида. Продължаваме с останалите точки, които ги нямаше на картата, която показах в самото начало. Те реално са и в дъното на Троянския манастир. Ето ни и пред светия олтар на храма Рождество Богородично, построен през 1600 година и разрушен през 1835, както гласи табелата, която четем. Много интересна тема, която искам само да отворя тук, е темата за глаголицата. Случайност или не, макар че няма такива неща като случайности, се намирам точно пред това огромно платно, което нагледно показва изписването на символите на глаголица и на кирилица. Темата е огромна и не е основният обект на разглеждане в това видео, затова просто искам да я маркирам с няколко интересни препратки за размисъл. Така, ето че стигнахме до много важно за мен лично нещо. Глаголицата. Зад гърба ми е и ще пусне пълни кадри. Препоръчвам всеки от вас да се запознае минимум с глаголицата и значението ѝ, и по-скоро може да навлезе малко по-навътре с, да кажем, по-езотеричното значение на глаголицата, като вибрация, като сила. Въобще препоръчвам ви да се запознаете с темата.
Запазвам си правото, така да го кажа, да разгледам подробно темата в отделно бъдещо видео, тъй като тя е изпълнена с много информация, послания, мистика за създаването, значението и използването й. Глаголицата е наричана още и знаците, които говорят, и всички букви имат свои имена, като повечето от тях се използват и в кирилицата. Знаците в нея, освен буквалното си буквено значение, имат и дълбок смислов, теологичен и числов код. Буквите в глаголицата имат вибрация и значение, което е по-древно от тази на кирилицата, но за това повече е в отделен предвиден епизод. За тези от вас, на които ви е интересно, в описанието към видеото съм оставил няколко линка, с помощта на които може да пресметнете числовата стойност на вашето име на глаголица и да разберете какво е скритото му значение. Също така, горещо ви препоръчвам да изгледате и много интересни видеа, свързани с темата за глаголицата от канала на Новото познание. Линкове също в описанието. Качваме се по стълбите към втората кула, която се намира в южната част на манастира, която също е много красиво украсена, а в дясно от нея се намира и алеята, която свързва мястото, където минахме за музея малко по-рано. Дървото зад мен е огромно. Гледайте поста. Огромно. Това е другата половина на язмото, където са погребани монасите в Троянският манастир. Имената са изключително много, както виждаме и по кадрите, и има значително много надгробни плочи, като едни от най-ранните датировки са от 1881. Добре хора, на тази пейка събирам сили и се отправям към София. А ако на вас серията ви е харесала, както винаги, лайкнете, сабскрайбнете, ако все още не сте, и споделете на повече хора, за да имате те поглед над нещата, които правя и местата, които обикалям. Така че, чао от мен и до следващия епизод.